Брахитерапията на простатата е подходяща за всички болни във всички стадии, ако, разбира се, не е твърде голяма простатната железа. Брахитерапията е метод на лечение на злокачествените тумори, при който облъчваме злокачествените клетки отвътре навън, т.е. ние вкарваме източник на радиация в самия тумор, екстремно ескалираме дозата в тумора, а предпазваме от увреда критичните съседни структури. При началните стадии, когато заболяването е локализирано и е с нисък до умерен риск от метастазиране, брахитерапията се провежда като монотерапия, т.е. като самостоятелно лечение, което е достатъчно за да контролираме процеса в простатната железа. При по-напреднали случаи, при болни с локално авансирало заболяване, използваме брахитерапията в съчетание с външно облъчване, при което с брахитерапия допълваме дозата и я ескалираме над средната, която успяваме да постигнем само с външно облъчване. И затова това е златен стандарт, тъй като има проучвания, доказващи безспорно ползата от подобно съчетание на двата радиационни метода. Болните след оперативно лечение, при които заболяването се връща и имат локален рецидив, при тях брахитерапията с висока мощност на дозата също е опция като спасително лечение. А болните, които се оперират в напреднал стадий на рака на простатата или са с висок риск за рецидив и метастази, трябва да знаят, че подлежат на следоперативно лъче и хормоно лечение, тъй като това намалява риска от рецидив и метастазиране. Затова препоръчваме на болните с доказан карцином на простатната железа да чуят мнението и гледната точка и на лъчетерапевта си, след като са говорили със своя уролог, преди да вземат окончателно решение за своето лечение. Клиниката по брахитерапия в Ачибадем Сити Клиник е водеща в страната и през нея се лекуват стотици болни годишно. Тези болни ни посещават след това и ние сме много радостни, че те всъщност са получили едно добро лечение, ефективно лечение и се радват на добро качество на живота.